Здравейте хора, аз съм Z2 6 Gaming и днес продължаваме нашия Minecraft Survival епизод 2. И както виждате, вече съм с Iron броня. И тук имам 22 Iron. Имах към 50. Тук е яко копа. И да, така намерих. Намерих и... къде ми изчезна кирката? Опа. Опа, Ленка. Май направих нещо много гадно. Дърното нищо. Имах Diamond кирка. Загубих. Три диаманта намерих. Но нищо. И сега се върна с оправ камера. И ето, че се върнах към и петката. И сега пак ще чуем да видим кой има в мината. В пещерата да е. Точно. Тук. Съжалявам, че в миналия епизод не говорих, но спрял съм си звука и не ми се снимаше отново. И пуснах някаква песен, но тя бързо свърши. До тая да продължаваме. Така събираме малко кол. За левел също. Последното май. Чатко има колкото си искаш айран. И тук взех един. Не бе, сериозно ли? Къде си бронята, бе? Ох. И тук, ето вижте. Айран. И тук. Не повече няма. И тук няма. Ето там. Сега. Ето айран. О! Видяхте ли какво намерих? Видяхте ли? Вау! Просто... Редстоун.
Уау! Ух. Добре. Така, продължаваме да се оцеляваме. Нашия хубав сервер. О, лапис! Ей, сега се връща. И пак съм тук, хора. Викаха ме. О, малко лапа. Много добре се развивам в този сервер. Ей, тук Айран. Ето. Казах много Айран. Аре, излез. Ето, злато. Значи, 15 айран, 9 злато, 34 лапис. Успяхме да свалим 16 редстоун. Ето тук пак. Не съм чойчвал. Вие сигурно виждате. Който ме вярва, вярва. Тук има колкото си искате айран. Ама аз вчера здравата копах. Не е така за 5 минути. Не. Тук пак е. Абе, златна ръка имам аз. Където видя греба. Това вчера намерих диаманти. Не беше тук, ама старата искам да кажа. О, добре да не се игра. Ще имам бая да се измъкна от тук. Ама аз се върнах така си измъкна. И ето, че излязах половин час. Се опитвам. Който и кой. Да, различно. Още 35 айран стават 57 айран. Казах ви. И 32 кол. Не, сега става. И хора, аз мисля така да подключвам моят епизод, само да се свърне бронята. Мога да оставя подключите. И да, надявам се епизода да ви хареса, ако е така дайте един лайк. Абонирайте се за мен. И да, чао.